След София и Варна, OnClinic отваря и в Бургас. Това е третият филиал на международната медицинска верига у нас, а в цял свят филиалите й наброяват над 130. По този повод клиниката обявява 20% отстъпка от всички услуги. Щастливи сме, че сме в поредния град в България – Бургас. Планираме в следващите 4 месеца да открием още един филиал в страната. Бургаският медицински център е специализиран в гарантирано подобряване на мъжката потентност и в премахване на хемороиди и анални фисури без операция. Медицинската база е изцяло съобразена с високите стандарти на OnClinic. Заповядайте в новооткрития ни медицински център на OnClinic в град Бургас. Тук ще получите най-доброто обслужване, което можете да получите във всеки един от клоновете по света. OnClinic е част от най-голямата международна медицинска мрежа Advanced Medical Institute с четвъртвековен опит. За 8 години успешна дейност в България над 30 000 пациенти са разрешили своите изключително деликатни проблеми с мъжката потентност, хемороиди, псориазис и трудно зарастващи рани.